Документ 70 части съдържание. Документ 72. Документ 71. Развитие на държавата. 7.1.0.1.800.1. Държавата е полезен продукт от развитието на цивилизацията. Тя представлява чистия доход, който остава след нетен приход от причинените от войните разрушения и страдания. Даже изкуството на държавното управление е само съвкупен метод, насочен към регулиране на силовото противоборство между съперничещите си племена и народи. 7.1.0.2.800.2. Съвременната държава е институция, съхранила се в течение на дългата борба за власт в групата. В края на краищата победи превъзхождащата сила, породила фактическата същност, държавата, заедно с моралния мит за абсолютния дълг на гражданина да живее и умре за нея. Но по своя произход държавата не е божествена, нейното създаване даже не беше свързано с волевите разумни човешки действия, държавата представлява изключително еволюционна институция и нейното възникване беше изцяло автоматическо. 1. Зачеването на държавата. 7.1.1.1.800.3. Държавата е териториална, социална и регулативна организация. Най-силна, успешна и устойчива държава е тази, която е образувана от единна нация с общ език, нрави и институции. 7.1.1.2.800.4. Всички ранни държави бяха малки и се появиха в резултат от завоевания, а не като доброволни обединения. Много бяха основани от чергари, завоеватели, които нападаха мирните скотовъдци и уседнали земеделци, покорявайки и поробвайки ги. В такива държави, възникнали в резултат от завоевания, не можеше да не се появи социално разслоение, образуването на класи беше неизбежно, а класовата борба винаги имаше избирателен характер. 7.1.1.3.800.5. Северните племена на американската червена раса никога не е имало истинска държавност. Своето развитие те достигнаха само до свободно съюзяване на племената, най-примитивна форма на държавно устройство. Най-приличаща на държава беше Ирокеската лига, но тази група от 6 народа никога не е функционирала като истинска държава и не се запази поради отсъствието на ред ключови за съвременното общество елементи. 7.1.1.4.800.6.1. Натрупване и предаване по наследство на частна собственост. 7.1.1.5.800.7.2. Градове, селско стопанство и промишленост. 7.1.1.6.800.8.3. Полезни домашни животни. 7.1.1.7.800.9.4. Практическа организация на семейството. Червеният човек се придържаше към матриархата, а имуществото се унаследяваше от племенниците роднини. 7.1.1.8.800.10.5. Ясно обозначена територия. 7.1.1.9.800.11.6. Силен глава на изпълнителната власт. 7.1.1.1.0.800.12.7. Поробване на пленници, те или ги приемаха, или ги убиваха. 7.1.1.1.800.13.8. Решителни завоевания. 7.1.1.2.800.14. Червените хора бяха твърде демократични, те имаха добро управление, но то се оказа несъстоятелно. С времето при тях можеше да се появи държава, ако не беше техният преждевременен сблъсък с по-прогресивната цивилизация на белия човек, който следваше държавните методи на гърците и римляните. 7.1.1.1.3.801.1. Успехът на римската държава се основаваше на следните фактори. 7.1.1.1.4.801.2.1. Патриархът. 7.1.1.5.801.3.2. Селско стопанство и опитомяване на животни. 7.1.1.6.801.4.3. Уплътняване на населението, градове. 7.1.1.7.801.5.4. Частна собственост и земя. 7.1.1.8.801.6.5. Робовладеене, класи на гражданите. 7.1.1.9.801.7.6. Покоряване и реорганизация на слабите и изостаналите народи. 7.1.1.2.0.801.8.7. Ясно обозначена територия с пътища. 7.1.1.2.1.801.9.8. Силна лична власт на управляващите. 7.1.1.2.2.801.10. Голямата слабост на римската цивилизация и един от факторите, които съответно доведоха до краха на империята, стана смятаното за либерално и прогресивно положение, освобождаващо юношата от опеката на семейството на възраст 21 години, както и безусловното освобождаване на девойката, която имаше право безпрепятствено да се омъжи за всеки го или да напусне дома си и да води аморален начин на живот. Вредата за обществото се заключаваше не толкова в самите реформи, колкото в тяхната бързина и мащабност. Крахът на Рим показва с какво заплашва твърде стремителният растеж на държавата при едновременен вътрешен упадък.
71123801. Появата на зачатъци на държава стана възможно поради отслабването на кръвните връзки и усилването на териториалните връзки и обикновено такива племенни федерации устойчиво се циментираха с завоевания. Макар че за истинската държава е характерен суверенитетът, стоящ над всички второстепенни противоборства и групови разногласия, все пак в държавните формации от по-късен период се запазват много класове и касти, остатъци от предишни кланове и племена. Възникналите в последствие по-големи териториални държави са преминали през продължителна и жестока борба с тези по-малки еднокръвни кланови групи и племенното управление беше необходимата преходна форма между семейната и държавна власт. По-късно много кланове възникнаха на основание търговските и други промишлени обединения. 71124801. Ако обединението на държавите търпи провал, започват обратно движение и до държавните методи на управление, такова. Каквото беше феодализмът в средновековна Европа? В това смутно време териториалната държава претърпя крах, извърши се връщане към неголемите феодални групировки, към клановите и племенни стадии на развитие. Даже днес такива полудържави съществуват в Азия и Африка, но не всички те са примери за връщане към предишното състояние, много от тях представляват зародиши на бъдещи държави. 2. Еволюцията на представителното управление. 71.2.1.801.13. Макар че демокрацията е идеал, тя е продукт на цивилизацията, а не на еволюцията. Не бързайте! Бъдете внимателни в избора, тъй като демокрацията е съпроводена с определени опасности. 71.2.2.801.14.1. Възвисяване на посредствеността. 71.2.3.801.15.2. Избиране на посредствени и невежи управители. 71.2.4.801.16.3. Неспособност да се признаят основните факти на социалната еволюция. 71.2.5.801.17.4. Опасност от всеобщото избирателно право, предоставено на ленивото и необразовано мнозинство. 71.2.6.801.18.5. Робско подчинение на общественото мнение, мнозинството не винаги е право. 71.2.7.802.1. Общественото мнение, общото мнение винаги е задържало развитието на обществото, при все това то е необходимо, тъй като макар и да забавя развитието на обществото, то запазва цивилизацията. Възпитанието на общественото мнение е единственият надежден и истински метод за ускоряване развитието на цивилизацията. Силата е само временно средство и културният растеж все повече ще се ускорява успоредно с смяната на погребалните урни с избирателните. Общественото мнение, нравите са основната стихийна енергия в социалната революция и в развитието на държавата, но за да донесе на държавата полза, проявлението на тази енергия трябва да бъде ненасилствено. 71.2.8.802.2. Нивото на развитие на обществото зависи непосредствено от това, доколко ненасилственото обществено мнение е способно да контролира поведението на гражданите и държавната администрация. Истински цивилизовано управление се появи едва тогава, когато на общественото мнение беше дадено право на глас. Всеобщите избори не винаги дават правилните решения, но те са правилният път даже в случаите на неправилно решение. Еволюцията не веднага довежда до висше съвършенство, по-скоро тя върви по пътя на сравнителното и постепенно практическо приспособяване. 71.2.9.802.3. В еволюцията на ефективната и успешна форма на представителното управление съществуват 10 степени или етапи. 71.2.1.0.802.4.1. Свобода на личността. Трябва да изчезнат робството, зависимостта, всички форми на заробване на човека. 71.2.1.1.802.5.2. Свобода на разума. До тогава, докато свободните хора не станат образовани, обучени разумно да мислят и мъдро да планират, свободата обикновено носи повече вреда, отколкото полза. 71.2.1.2.802.6.3. Непоколебимост на закона. Свободата може да съществува само тогава, когато желанията и хрумванията на човешките управители се заменят с законодателни актове, опиращи се на признаването на основния закон. 71.2.1.3.802.7.4. Свобода на словото. Представителното управление е немислимо без свободата на всички форми на изражение на човешките стремежи и възгледи. 71.2.1.4.802.8.5. Осигуряване на собствеността. Всяко управление ще бъде кратко, ако не осигурява правото за използване на лична собственост в една или друга форма. Човекът желае да използва, контролира, дарява, продава, отдава под аренда и завещава личната си собственост. 71.2.1.5.802.9.6. Право на подаване на петиции. Представителното управление признава на гражданите правото да бъдат изслушвани. Правото за подаване на петиции е неотменно право на свободния гражданин.
712-16-802.10.7. Право на управление. Само възможността да бъде изслушван е недостатъчна, силата на петицията трябва да осигурява реалното въздействие спрямо правителството. 712-17-802.11.8. Всеобщо избирателно право. Представителното управление подразбира наличие на разумен, ефективен и всеобщ контингент от избиратели. Характерът на такова управление винаги ще се определя от характера и нивото на тези, които го съставляват. С. Развитието на цивилизацията избирателното право, оставайки всеобщо за двата пола, ще претърпи съществени изменения, ще бъде прегрупирано и диференцирано. 712-18-802.12.9. Контрол над дейността на държавните служащи. Никаква форма на гражданско управление няма да бъде полезна и ефективна, ако гражданите не притежават и не използват мъдри методи за ръководство и контрол над дейността на длъжностните лица и държавните служители. 712-19-802.13.10. Разумни и подготвени представители. Съществуването на демокрация зависи от успеха на представителното управление, което е обусловено от практиката на избиране на държавните постове само на професионално подготвени, интелектуално компетентни, социално лоялни и морално достойни индивиди. Само при такива условия може да се запази избраното от народа, съществуващото с помощта на народа и действащото за благото на народа правителство. 3. Идеалите на държавата. 713-1-803.1. Политическата или административна форма на управление няма голямо значение, при условие, че осигурява прерогативите на обществения прогрес, свобода, сигурност, образование и социално взаимодействие. Ходът на социалната еволюция се определя не от това каква е държавата, а от това какво прави. В крайна сметка никаква държава не е способна да надмине нравствените ценности на своите граждани, проявяващи се в избрани лидери. Невежеството и егоизмът водят до крах даже висшия тип управление. 713-2-803.2. Колкото и тъжно да е, но за своето запазване обществото винаги се е нуждаело от национален егоизъм. Чак до днешни времена доктрината за избрания народ служеше за главен фактор за сплотяване на племената и формиране на нациите. Но никаква държава не е способна да постигне идеалните нива на функциониране, докато в нея не са изживени всички видове нетърпимост, вечно враждебна на прогреса. И с най-голям успех нетърпимостта се преодолява чрез съгласуване на науката, търговията, развлеченията и религията. 713-3-803.3. Идеалната държава функционира под въздействието на три могъщи и съгласувани стимула. 713-4-803.4.1. Преданост, изпълнена с любов и проистичаща от осъзнаване братството между хората. 713-5-803.5.2. Разумен патриотизъм, възпитан върху основата на мъдри образци. 713-6-803.6.3. Космическа интуиция, разбирана от гледна точка на планетарните факти, потребности и цели. 713-7-803.7. Законите на идеалната държава са малобройни. Те преминаха епохата на негативистичните табута и влязоха в ерата на позитивния прогрес на индивидуалната свобода, настъпваща с постигането на по-голям самоконтрол. Такава държава не само подбужда своите граждани да работят, но също така ги въвлича и в полезно и облагородяващо използване на свободното време, което с прогреса на машинния век нараства благодарение на освобождаването от тежкия труд. Свободното време трябва не само да се консумира, но и да произвежда. 713-8-803.8. Нито едно общество не достига високо ниво на развитие, ако допуска безделието или се примирява с бедността. Но с бедността и зависимостта не може да се свърши никога, ако недоразвитите и дегенеративни елементи получават широка помощ и безпрепятствено се размножават. 713-9-803.9. Нравственото общество трябва да се стреми към поддържане на самоуважението на своите граждани и към предоставяне на всеки нормален индивид на адекватна възможност за самореализация на своите способности. Такъв план за социално развитие би довел до създаването на културно общество с високо ниво. Правителството трябва да поощрява социалната еволюция, осъществявайки минимум регулативен контрол. Най-добра е тази държава, която повече координира и по-малко управлява. 713-1-0-803.10. Идеалите на държавата трябва да се постигат еволюционно, за сметка на постепенния растеж на гражданското съзнание, признаването на общественото служене като дълг и привилегии. Отначало, след периода на управление на продажните политици, хората възприемат тежестта на правителствената служба като задължение, но впоследствие те се стремят към такова служене като към привилегия и висша чест. 713-1-1-803.11. Интелектуалните достоинства на тези граждани, които доброволно поемат ангажимента по управлението на държавата, достоверно отразяват състоянието на съответното ниво на цивилизацията.
Понастоящем в държавата всеобщото благоденствие на градовете и провинциите се управлява от експертите, управляващи ги точно така, както се управляват и всякакви други форми на икономически и комерциални обединения на хора. 713,12 В развитите държави политическата дейност се почита като висше призвание на гражданина. Най-великата цел на най-мъдрите и най-благородни граждани е да завоюват обществено признание, да бъдат избрани и назначени на отговорни правителствени постове и такива правителства присъждат своите висши награди за гражданска и обществена служба. Понататък в редовете на тези, на които се присъждат награди, вървят, в посочената последователност, философи, просветители, учени, промишленици и военни. Успехите на децата са висша награда за родителите, а чисто религиозните учители. Посланици на духовното царство получават своята истинска награда в друг свят. 4. Развитие на цивилизацията. 7.1.4.1.804.1 За да оцелеят, икономиката, обществото и управлението трябва да се развиват. В еволюционния свят статистическите условия са признак на упадък, съхраняват се само тези институции, които прогресират, следвайки течението на еволюцията. 7.1.4.2.804.2 Програмата за развитие на еволюиращата цивилизация включва следните фактори. 7.1.4.3.804.3.1 Запазване на индивидуалните свободи. 7.1.4.4.804.4.2 Защита на семейството. 7.1.4.5.804.4.3 Съдействие на икономическата сигурност. 7.1.4.6.804.4 Предотвратяване на заболяванията. 7.1.4.7.804.7.5 Задължително образование. 7.1.4.8.804.8.6 Задължителна заетост. 7.1.4.9.804.9.7 Плодотворно използване на свободното време. 7.1.4.1.0.804.10.8 Грижа за нещастните. 7.1.4.1.1.804.11.9 Расово усъвършенстване. 7.1.4.1.2.804.12.10 Съдействие на науката и изкуството. 7.1.4.1.3.804.13.11 Съдействие на философията, мъдростта. 7.1.4.1.4.804.14.12 Повишаване на космическата интуиция, духовността. 7.1.4.1.5.804.15 И този прогрес в изкуството на цивилизацията води непосредствено към постигане на висшите човешки и божествени цели, към които се стремят смъртните, социалното постижение на братството на хората и личното богосъзнание, което започва да се разкрива в най-голямото желание на всеки индивид да изпълни волята на небесния баща. 7.1.4.1.6.804.16 Появата на истинското братство означава настъпване на такъв обществен ред, когато всеки с удоволствие помага на своите братя да носят тежестта на живота и действително желая да живее съгласно златното правило. Но такова идеално общество не може да се въплати, докато слабите или порочните чакат възможността несправедливо и нечестиво да използват тези, чиято основна подбуда е стремежът да служиш на истината, красотата и добродетелите. В такава ситуация е реален само един път, тези, които живеят по златното правило, могат да основат прогресивно общество, в което ще изповядват своите идеали и едновременно надлежно ще се защитават от своите изостанали другари, които биха могли да се опитат да използват техните мирни наклонности или да разрушат тяхната напредваща цивилизация. 7.1.4.1.7.804.17 Идеализмът никога няма да се запази на еволюиращата планета, ако във всяко поколение идеалистите позволяват на хората с по-ниш начин на мислене да унищожават себе си. Ето в какво е голямото изпитание на идеализма. Способно ли е развитото общество да поддържа такова ниво на военна готовност, което да го защити от всякакви нападения на воинствените му съседи, без да се поддава на изкушението да използва тази военна мощ за агресивни действия против други народи с цел обогатяване и национално възвеличаване? За да оцелее, нацията трябва да се намира в състояние на готовност и само религиозният идеализъм е способен да попречи на порочното превръщане на готовността в агресия. Само любовта и братството са способни да предотвратят угнетяването на слабите от силните. 5. Еволюция на конкуренцията. 7.1.5.1.805.1 Конкуренцията е неотменима от социалния прогрес, но неконтролируемата конкуренция поражда насилие. В съвременното общество конкуренцията постепенно изтласква войната с това, че определя мястото на индивида в промишленото производство, точно както и решава съдбата на самите производства. Преднамереното убийство и войната се отличават по своя навствен статут. Убийството стана незаконно от ранните дни на съществуването на обществото, докато войната още никога не е била обявявана извън законите от цялото човечество.
7.1.5.2.805.2. Идеалната държава регулира общественото поведение. Само в тази степен, която е достатъчна за изключване на насилието в конкуренцията между хората и предотвратяване на несправедливостта в личната инициатива. Огромният проблем на държавата се заключава в следното: как да се гарантира мирното и спокойно развитие на промишлеността, да се плащат налози за поддържането на държавната мощ и едновременно да не се допуска налогооблагането да се превръща в пречка за производството, а държавата – в паразит или тиранин. 7.1.5.3.805.3. При началния етап на развитие на света конкуренцията е необходима за прогреса на цивилизацията. В процеса на еволюцията все по-ефективно става сътрудничеството. В развитата цивилизация сътрудничеството е по-ефективно, отколкото конкуренцията. Древният човек се стимулира от конкуренцията. За ранния етап на еволюцията е характерно оцеляването на тези, които са приспособени биологически, но последващите цивилизации по-успешно се развиват за сметка на разумното сътрудничество, другарското взаиморазбиране и духовното братство. 7.1.5.4.805.4. Разбира се, конкуренцията в промишлеността е крайно разорителна и във висша степен неефективна, но не следва да се одобряват никакви опити да се избавим от този празен ход, ако такива преобразования дори в най-малка степен засягат която и да било от основните свободи на човека. 6. Печалбата като мотив. 7.1.6.1.805.5. Съвременната икономика, която се мотивира от печалбата, е обречена, ако стремежът към печалба не се допълва от стремеж за служене. Безжалостната конкуренция, основана на тесногръдо удовлетворяване на собствените интереси, в крайна сметка разрушава даже това, което се опитва да запази. Мотивацията, изключваща всичко останало и съсредоточена само върху личните интереси, е несъвместима с идеалите на християнството и още по-несъвместима с ученията на Исус. 7.1.6.2.805.6. В икономиката мотивацията на печалбата и мотивацията на служенето се отнасят така, както в религията, мотивацията на страха и мотивацията на любовта. Но не следва внезапно да се унищожава или отстранява подбудата към печалба, тя принуждава много нехайни по своята природа смъртни прилежно да се трудят. При все това съвсем не е задължително целите на този възбудител на социална енергия да бъдат винаги егоистични. 7.1.6.3.805.7. Стремежът към печалба в икономическата дейност е абсолютно низък и съвършено недостоен за развитото общество, при все това той е необходим фактор за началните етапи от съществуването на цивилизацията. Не следва да се лишава човекът от мотивацията на печалбата до тогава, докато той не овладее солидно висшите типове некомерциални стимули в икономическите стремежи и бъдещото служене, трансцендентални подбуди към висша мъдрост, високо братство и възвишени духовни постижения. 7. Образованието. 7.1.7.1.806.1. В основата на стабилната държава лежи културата, в нея господстват идеалите, тях ги движи служенето. Целта на образованието трябва да бъде придобиване на умения, овладяване на мъдрост, разкриване на индивидуалността и постигането на духовни ценности. 7.1.7.2.806.2. В идеалната държава образованието продължава в течение на целия живот и в съответното време основно занимание става философията. Гражданите на такава държава се стремят към мъдростта като към метод за задълбочаване на постигането на смисъла на човешките взаимоотношения, значението на реалностите, величието на ценностите, целите на живота и висотите на космическото предназначение. 7.1.7.3.806.3. Орантийците трябва да имат представа за културното общество от нов и по-висш тип. С отмирането на икономическата система, основана само на печалбата, образованието ще се издигне на ново качествено ниво. Твърде дълго то е било провинциално, милитаристично, усилващо егоизма и развиващо кариеризма. Някогато трябва да стане всемирно, идеалистично, разкриващо индивидуалността, космическо по своето проникновение. 7.1.7.4.806.4. В последно време образованието излезе изпод контрола на духовенството и премина в ръцете на юристите и бизнесмените. В края на краищата е необходимо да го предадем на философите и учените. Учителите са длъжни да бъдат свободни същества, истински лидери, за да може философията, стремежът към мъдростта, да може да стане предмет на образованието. 7.1.7.5.806.5. Образованието е наука да се живее. То трябва да продължава в продължение на целия живот, за да може човечеството постепенно да се издигне до последователно нарастващите нива, достъпни за смъртната мъдрост. 7.1.7.6.806.1. Знаенето на нещата. 7.1.7.7.806.7.2. Осъзнаването на значенията. 7.1.7.8.806.8.3. Разбирането на ценностите. 7.1.7.9.806.9.4. Благородството на труда, дълг. 7.1.7.1.0.806.10.5. Мотивацията на целта, нравственост.
7171 806,116. Любовта към служенето, характер. 7171 806,12. Космическата интуиция, духовна проницателност. 7171 806,13. И след това, с помощта на тези постижения, мнозина ще се издигнат на пределно за смъртния разум ниво, нивото на богосъзнание. 8. Характерът на държавността. 7181 806,14. Единствената свещена черта на всяка форма на човешко управление е делението на институцията на държавата на три функционални области – изпълнителна, законодателна и съдебна. Вселената се управлява в съответствие с такъв план за разделяне функциите и властта. С изключение на тази божествена концепция, ефективната социална регулация на гражданското управление, една или друга форма на държавно устройство няма принципно значение, при условие, че целта на гражданите е стремежът към все по-голям самоконтрол и обществено служене. Интелектуалната дълбочина, икономическата мъдрост, социалната разумност и моралната устойчивост на народа, всичко това достоверно се отразява в институцията на държавата. 7182 806,15. Еволюцията на държавността предполага постепенен преход от едно ниво към друго в следния ред. 7183 806,16. 1. Създаване на триединно управление, състоящо се от изпълнителната, законодателната и съдебната клонки на властта. 7184 806,17. 2. Свобода на обществената, политическата и религиозната дейност. 7185 807,13. Унищожаване на всички форми на робство и зависимост между хората. 7186 807,24. Предоставяне на гражданите на възможности да контролират нивото на данъчното облагане. 7187 807,35. Учредяване на системи за непрекъснато образование, обучение, продължаващо от люлката до гроба. 7188 807,46. Необходимото съгласуване между местната и централната власт. 7189 807,57. Поощряване на развитието на науката и победа над заболяванията. 7181 807,68. Нужното признание на равенството на половете и съгласувана дейност на мъжете и жените в семейството, училището и църквата при специализирано участие на жените в производствената и държавна дейност. 7181 807,79. Отстраняване на робската зависимост от тежкия труд благодарение на изобретяването на машините и последващите постижения на машинния век. 7182 807,8. 10. Преодоляване на многоезичието, тържество на всеобщия език. 7181 807,9. 11. Прекратяване на войните, международно разрешаване на държавните и расови разногласия с помощта на континентални съдилища на нациите, възглавявани от Висш планетарен съд, който автоматически се попълва от периодически излизащите в оставка глави на континенталните съдилища. Континенталните съдии притежават властови пълномощия, Световният съд е консултативно-навствен. 7181 807,10. 12. Световен стремеж към мъдростта, възвисяване на философията. Развитие на всемирна религия, която ще стане предвестник на встъпването на планетата в началните стадии от ерата на светлината и живота. 7181 807,11. Такива са предпоставките за прогресивното управление и отличителните признаци на идеалната институция на държавата. Урантия е далеч от претворяването на тези възвишени идеали, но цивилизованите народи вече направиха първата крачка. Човечеството застана на пътя, водещ към висшите еволюционни цели. 7181 806,12. Подготвено от Мелхиседек от Небадон. Книгата Урантия. Документ 71, части съдържание. Документ 73. Документ 72. Управлението на една съседна планета. 7201 808,1. С разрешение на Ланафорк и съгласието на Всевишните на Едемия, аз съм упълномощен да ви разкажа за някои страни на социалния, нравствен и политически живот на най-развитата човешка раса, населяваща една от съседните планети в системата Сатания. 7202 808,2. От всички светове на Сатания, изолирани заради участието си в бунта на Луцифер, тази планета преживя история, най-сходна с историята на Урантия. Несъмнено е, че получаването на разрешение за това изключително описание се обяснява именно със сходството на двете сфери, тъй като обикновено управителите на система не позволяват да се разказва на една планета за събитията на друга. 7203 808,3. Както и Урантия, тази планета се отклони от истинския път поради предателството на планетарния си принц във връзка с бунта на Луцифер. Тя получи материален син, след като Адам се
Появи на Урантия, и този син също не се справи със своите задължения, оставяйки сферата в изолация, тъй като син Арбитър никога не се е посвещавал на смъртните раси на този свят. 1. Континенталната нация. 7.2.1.1.808.4. Независимо от всички тези превратности на планетарната история, на изолиран континент с размерите на Австралия се развива цивилизация с много високо ниво на развитие. Тази нация наброява около 140 милиона души. Нейният народ представлява смесена раса, основно синя и жълта, и притежава малко по-висок процент виолетова кръв, отколкото така наречената бяла раса на Урантия. Макар че тези раси все още не са се слели напълно, между тях се установиха отношения на тясна дружба и сътрудничество. Средната продължителност на живота на този континент понастоящем съставлява 90 години, с 15% по-висока, отколкото при който и да е друг народ на тази планета. 7.2.1.2.808.5. Несъмнено огромно предимство за индустриалното устройство на тази държава е уникалната топография на този континент. Високите планини, в които по 8 месеца в годината валят силни дъждове, са разположени в самия център на страната. Такива природни условия благоприятстват използването на хидроенергия и значително опростяват оросяването на по-засушливите райони в западната четвърт на континента. 7.2.1.3.808.6. Тези хора са си самодостатъчни, т.е. те са способни да съществуват безкрайно дълго, без да внасят нищо от окружаващите ги нации. На тяхно разположение са богати природни ресурси, а благодарение на научните постижения те се научиха да компенсират недостига на предмети от първа необходимост. При оживена вътрешна търговия обемът на външната им търговия е незначителен предвид всеобщата враждебност на техните по-слабо прогресивни съседи. 7.2.1.4.808.7. Като цяло тази континентална нация следваше обичайния планетарен път, за развитие от племенния стадий до появата на силни управители изминаха хилядолетия. В замяна на абсолютните монархии дойдоха много различни форми на управление, в безкраен поток се сменяха неуспели републики, общински държави и диктатори. Това развитие продължаваше до тогава, докато преди около 500 години, в период на политически брожения, един от диктаторите на тази нация, член на могъщия триумвират, не измени коренно своите възгледи. Той доброволно се отказа от властта, но с условието, че още един от управителите, по-подвият от двамата оставащи, също се откаже от правата на диктатор. Така върховната власт на континента премина в ръцете на един владетел. В продължение на повече от 100 години обединената държава успешно се развиваше под силната монархическа власт и през това време беше създадена прекрасна конституция на свободата. 7.2.1.5.809.1. Последващият преход от монархия към представително. Управление беше постепенен, кралете се запазваха като номинални глави и носеха чисто социален или сантиментален товар, те окончателно изчезнаха, след като не останаха наследници по мъжка линия. Днешната република съществува само от 200 години, време на непрекъснато развитие на тези методи на управление, за които смятаме да разкажем, при което последните значителни събития в промишлената и политическата сфери станаха през последното десетилетие. 2. Политическо устройство. 7.2.2.1.809.2. Понастоящем в тази континентална нация съществува представителна система на управление, а нейната столица е разположена в центъра на страната. Централното управление представлява здрав съюз от 100 сравнително свободни щата. Тези щати избират своите губернатори и законодатели за срок от 10 години, при което нито едните, нито другите не могат да се преизбират. Съдиите на щатите се назначават пожизнено от губернаторите и се утвърждават от законодателните органи на щатите, в които всеки 100 000 граждани избират по един представител. 7.2.2.809.3. В зависимост от размерите на града съществуват 5 различни типа столично управление, но в нито един град не се разрешава да има над 1 милион жители. Като цяло тези системи на столично управление са много прости, ясни и практични. Гражданите от висш тип активно се стремят да заемат многобройни длъжности в градското управление. 7.2.2.3.809.4. Федералната власт включва три равни разклонения – изпълнителна, законодателна и съдебна. На всеки 6 години на всеобщи териториални избори се избира президент на федерацията. Той може да бъде преизбран само при ходатайството на не по-малко от 75 законодателни органи на щати и съгласието на техните губернатори, но и в такъв случай само за един срок. Неговите съветници са членове на върховния кабинет, съставен от всичките живи експрезиденти. 7.2.2.4.809.5. Законодателната власт се състои от три палати. 7.2.2.5.809.6.1. Горната палата се избира от производствени, професионални, селскостопански и други групи, които гласуват в съответствие със своята икономическа функция. 7.2.2.6.809.7.2. Долната палата се избира от определени обществени организации, например, социалните, политически и философски групи, които не се разглеждат като производствени и професионални групи.
Всички порядъчни граждани участват в изборите на представители на двете класи, но те се групират различно, в зависимост от изборите в горната или долната палата. 7227-809,83. Третата палата, палатата на старейшините, включва ветераните на държавна служба и обединява много известни граждани, номинирани от президента, от регионалните, субефедерални, ръководители, от главата на Върховния съд, а също така и от председателите на другите две палати. Числеността на тази палата не превишава 100 души, а нейните членове избират сами старейшините си. Мнозинство от гласове. Членството е пожизнено и при появата на вакантно място на него по установения начин се избира този от кандидатите, който е получил повечето от гласовете. Този орган има чисто съвещателна функция, но той е мощен регулатор на общественото мнение и оказва огромно въздействие върху всичките подразделения на властта. 7228-810,1 Значителен дял от федералната административна работа се изпълнява от 10 регионални, субефедерални, органа, всеки от които обединява 10 щата. Тези регионални окръзи притежават само изпълнителна и административна власт и нямат законодателни или съдебни функции. 10-те регионални ръководителя се назначават лично от федералния президент и срокът на техните пълномощия, 6 години, съвпада с президентския. Федералният Върховен съд утвърждава назначаването на тези 10 регионални ръководители и макар че те не могат да се назначат за нов срок, оттеглящият се в оставка ръководител автоматически става партньор или съветник на своя приемник. В останалото главите на регионите си избират свои собствени кабинети с длъжностни лица. 7229-810,2 Съдопроизводството на тази нация водят две основни системи съдилища, граждански и социално-икономически. Гражданските съдии действат на три нива, 7-2-2-1-0-810,3-1. Съдии от низша инстанция, столични и местни. Техните решения могат да бъдат обжалвани във висшестоящите съдилища на щата. 7-2-2-1-1-810,4-2. Върховни съдии на щата, чието решения са окончателни по всички въпроси, не засягащи федералното управление и не подкопаващи гражданските права и свободи. Регионалните ръководители са снабдени с власт, позволяваща всяко дело незабавно да се предава във Федералния Върховен съд. 7-2-2-1-2-810,5-3 Федерален Върховен съд, Висш съд, разглеждащ спорните въпроси от общодържавно значение и апелациите, подадени от върховните съдилища на щатите. Този Върховен съд се състои от 12 човека, не по-млади от 40 години и не по-възрастни от 75 години, имащи като минимум 2-годишен опит от работа в едно от съдилищата на ниво щат и назначени на този висок пост от президента с одобрение на мнозинството членове на Върховния кабинет и Третата палата на Законодателното събрание. Всички решения на Върховния съдебен орган се вземат с най-малко 2/3 от гласовете. 7-2-2-1-3-810,6 Социално-икономическите съдилища действат в 3. Категории 7-2-2-1-4-810,7-1 Родителски съдилища, свързани с законодателните и изпълнителните разклонения на социално-битовата система. 7-2-2-1-5-810,8-2 Образователни съдилища, съдебни органи, свързани с системите на образование на щата и региона и обединени с изпълнителното и законодателното поделение на административния механизъм от системата на просвещение. 7-2-2-1-6-810,9-3 Промишлени съдилища, специални съдии, снабдени. Всички пълномощия за решаване на спорни икономически въпроси. 7-2-2-1-7-810,10 Федералният Върховен съд разглежда социално-икономически въпроси само в случаите, когато за това гласуват 3/4 от членовете на тези законодателни клонки на федералната власт, палатите на старшите държавни деятели. Във всички. Останали случаи решенията на родителските, образователните и промишлените съдилища са окончателни. 3. Семейен живот 7-2-3-1-811,1 На този континент съжителството на две семейства под един покрив е противозаконно. И тъй като общото живеене беше обявено извън закона, то мнозинството многоквартирни здания бяха разрушени. Но неженените и неумъжените и досега живеят в клубове, хотели и други общежития. Минималната допустима площ на един жилищен участък е 4500 квадратни метра. Цялата земя и другите видове собственост, използвани за устройство на домашния бит, са освободени от данъци до десетократно превишаване на минималния поземлен дял. 7-2-3-2-811,2 През последния век семейният живот на този народ значително се подобри. Задължителни за родителите, както за бащите, така и за майките, станаха посещенията на родителски училища за възпитание на детето. Даже фермерите, живеещи в неголеми селски селища, участващи в тези занятия задочно, посещават за устни инструкции най-близкия център за обучение веднъж на 10 дни, всяка втора седмица, защото седмицата тук се състои от 5 дни.
7233811.3. Във всяко семейство има средно 5 деца, с образованието и възпитанието на които се занимават родители и опекуни, назначавани от родителските съдилища в случай на смъртта на един или двамата родители. Всяко семейство смята за огромна чест да бъде удостоено с права да стане опекун на кръгло сираче. Сред родителите се провеждат конкурсни изпити и сирачето се приема в това семейство, което е показало най-добра родителска подготовка. 7234811.4. Тези хора смятат семейството като основна институция на своята цивилизация. От родителите на семейството се изисква осигуряване на най-важните части на образованието и възпитанието на детето, при което бащите отделят почти толкова внимание на възпитанието на детето, колкото и майките. 7235811.5. Цялото полово възпитание се осъществява в дома на родителите или от официални опекуни. Нравственото възпитание се дава от учителите в училищните работилници по време на прекъсванията в занятията, но не е така с религиозното възпитание, което е изключителна привилегия на родителите, защото религията се смята за неотменима част от семейния живот. Чисто религиозно просвещение се провежда публично само в храмовете за философия, при този народ няма такива чисто религиозни институции, както църквите на Урантия. Според тяхната философия религията е стремеж да се познае Бог и да се прояви любов към ближния, като му служиш. Но това е нетипично за положението на религията в другите нации на тази планета. Религията е до толкова вътрешносемейна работа, че тези хора нямат публични места за чисто религиозни събирания. В политическо отношение църквата и държавата, както биха казали урантийци, са изцяло отделени, но съществува необичайно взаимопроникване на религията и философията. 7236811.6. Още преди 20 години духовните учители, сравними с урантийските пастори, периодически посещаващи всяко семейство и проверяващи децата с цел да се убедят в това, че те получават правилно възпитание от своите родители, се намираха под правителствен контрол. Понастоящем тези духовни помощници и инспектори действат под ръководството на неотдавна създадения Фонд за духовен прогрес, организация, съществуваща от доброволни пожертвувания. Възможно е дадената институция да получи по-нататъчно развитие едва след идването на райски син арбитър. 7237811.7. По закон децата се подчиняват на своите родители до 15 годишна възраст, когато за пръв път получават граждански задължения. Започвайки от това време, 5 пъти, през всеки 5 години, сходни публични церемонии се провеждат сред тези възрастови групи, за които задълженията по отношение на родителите намаляват, а гражданската и социална отговорност нараства. Правото на глас се предоставя на 20 годишна възраст, правото за встъпване в брак без родителско съгласие едва на 25 години, а при достигането на възраст 30 години децата са длъжни да напуснат родителския дом. 7238812.1. Законите, регулиращи брака и развода, са еднакви в цялата държава. Не се разрешава да встъпиш в брак до 20 години, възрастта на предоставяне на граждански права. Разрешението за встъпване в брак се дава едва след една година от подаването на молбите за намерение и предоставянето както на жениха, така и на невестата, като свидетелство за това, че са преминали задължителния инструктаж в родителските училища относно съпружеските отговорности. 7239812.2. Процедурата по развода е изключително проста, но решението за развод, вземано от родителските съдилища, влиза в сила едва година след регистрирането на съответното заявление, а една година на тази планета е значително по-дълга, отколкото на Урантия. Независимо от либералните бракоразводни закони, днешният процент разводи е едва 1/10 от нивото на разводите сред цивилизованите народи на Урантия. 4. Системата за просвещение. 7241812.3. Системата за просвещение на тази държава се характеризира с задължително съвместно обучение на учащите се в средното училище, на възраст от 5 до 18 години. Тези училища поразително се отличават от урантийските. Тук няма класни стаи и за един път се изучава само един предмет. След 3 години обучение всички учащи се стават помощник учители в по-младшите класове. Книгите се използват само за получаване на информация, която е необходима за решаването на проблемите, възникващи в училищните работилници и на училищните ферми. В такива работилници се произвеждат значителна част от използваните на континента мебели, а също и много механични приспособления, тъй като тази нация преживява велика епоха на изобретателство и механизация. При всяка работилница има работническа библиотека, където на разположение на учащите се има различна справочна литература. Освен това, в големите ферми, съществуващи към всяко училище, в течение на целия срок на обучението се изучават селско стопанство и градинарство. 7242812.4. Умствено изостаналите хора се обучават само по селско стопанство и животновътство и се изпращат на пожизнена издръжка в специалните попечителски колонии, където се разделят по полов признак с оглед избягване раждането на потомство. От това право са лишени всички слабоумни индивиди.
Такива ограничителни мерки се използват вече от 75 години. Решението за попечителски надзор се приема от родителските съдилища. 7243812,5. Веднъж в годината всеки човек излиза в отпуск за един месец. Училищното обучение продължава в течение на 9 от общо 10 месеца, а ваканциите се прекарват в пътешествия заедно с родителите или с приятели. Такива пътешествия са част от програмата за обучение на възрастните, която продължава през целия живот. Средства за това се събират с помощта на методите, които се използват в системата на пенсионното осигуряване. 7244812,6, една четвърт част от училищното време е посветена на игри, спортни състезания, в които учащите се преминават последователни етапи, от местното ниво и нивото на щата до регионалните и общонационални състезания по умения и майсторство. По такъв начин ораторските и музикалните конкурси, както и състезанията в областта на науката и философията, привличат учащите се на всички нива, от нишите районни степени до състезанията за общонационални награди. 7245812,7, училищното управление е копие на държавното са. Неговите три взаимосвързани разклонения, при което учителският колектив действа като трето подразделение, изпълняващо консултативни и законодателни функции. Основната задача на обучението на този континент е да се направи от всеки ученик самостоятелен гражданин. 7246813,1, всяко дете, завършващо училище на 18 години, е изкусен занаячия. След това започва усвояването на книгите и специалните знания, или в училищата за възрастни, или в колежи. Ако блестящ студент завърши програмата преди срока, той бива награждаван с време и средства за осъществяване на собствен проект по избрана от самия него тема. Цялата система на образование е разчетена така, че индивидът да получи адекватна подготовка. 5. Организация на промишлеността. 7251813,2. Производствените отношения в това общество са далеч от неговите идеали. Конфликти между капитала и труда се случват и досега, но и двете страни постепенно се приспособяват към методите на честно сътрудничество. На този уникален континент работниците все повече се превръщат в акционери на промишлените концерни. Всеки разумен труженик постепенно става малък капиталист. 7252813,3. Социалните антагонизми отслабват. Расте доброжелателността. Отмяната на робството, преди повече от 100 години, не доведе до сериозни икономически проблеми, тъй като това преобразование беше постепенно. На година бяха освобождавани 2% роби. На тези от тях, които успешно преминеха умствените, нравствени и физически тестове, се предоставяше гражданство. Много такива най-добри роби бяха военнопленици или техни деца. Преди около 50 години беше депортирана последната част от останалите роби и съвсем скоро тук започнаха да решават задачата по намаляването на броя на дегенеративните и порочни социални слоеве. 7253813,4. В последно време сред тези хора се появиха нови методи за разрешаване на производствените конфликти и коригиране на икономическите злоупотреби, които са явно подобрение в сравнение с техните предишни методи за решаването на такива проблеми. Насилието като процедура за разрешаване на лични или производствени разногласия беше обявено извън закона. Заплатата, приходите и другите икономически проблеми не са подложени на строго регулиране, но като цяло те се контролират от производствените законодателни органи, а всички спорове, възникващи във връзка с производството, се предават в промишлените съдилища. 7254813,5. Производствени съдилища съществуват само от 30 години, но функционират много успешно. Последното нововъведение означава, че от сега промишлените съдилища ще признават три вида законни компенсации. 7255813,6.1. Законна процентна ставка на вложения капитал. 7256813,7.2. Заплащане, в разумни предели, на квалификациите, използвани в процеса на производството. 7257813,8.3. Честно и справедливо заплащане на труда. 7258813,9. Тези видове компенсации се изплащат, на първо място, в съответствие с договор, а в случай на заплаха от понижаване на доходите всяка от тях постепенно и пропорционално се съкращава. След това всички доходи, превишаващи постоянната заработка, се смятат като дивиденти и пропорционално се разпределят на три категории – капитал, квалификация и труд. 7259813,10. На всеки 10 години регионалните ръководители внасят уточнения в декрета за законната продължителност на заплащания работен ден. Понастоящем промишлеността работи в режим 5-дневна седмица, 4-те дни са работни, а 5-ият – почивен. Тези хора работят по 6 часа на ден и, както и студентите, по 9 месеца в годината, която се състои от 10 месеца. Отпуската обикновено се прекарва в пътешествия и тъй като в най-последно време се появиха нови видове транспорт, пътешествията станаха всеобщо увлечение. Климатът благоприятства пътешествията в течение на приблизително 8 месеца в годината и тези хора използват съответната възможност максимално.
725-10-813,11, преди 200 години в промишлеността господстваше мотивацията за доход, но днес я сменят други, по-висши движещи сили. На този континент е присъща остра конкуренция, но по-настоящем тя в значителна степен премина от промишлеността към игровите форми на дейност, демонстрацията на таланти, научните и интелектуални постижения. Изключително силна е конкуренцията в общественото служене и предаността на своята държава. Държавната служба бързо се превръща в основна цел на тези хора. Най-богатият човек на континента, работил 6 часа в кантората на своята механична работилница, бърза да отиде в местното отделение на училището за държавно управление, където се стреми да получи необходимата за държавна служба класификация. 725-10-814,1 Физическият труд все повече излиза на почит и всички здрави граждани над 18 години работят вкъщи и на фермите, в едно от общопризнатите производства, на обществени длъжности, където се приемат тези, които са временно безработни, или изпълняват принудителна работа в мините. 725-12-814,2 Освен това в тази нация започва да се усилва нова форма на социално отвращение, както към безделието, така и към незаслуженото богатство. Бавно, но сигурно тези хора побеждават своите машини. Някога и те се бореха за политическа, а по-късно и за икономическа свобода. Днес те започват да използват както едната, така и другата и в добавка да ценят честно заработеното свободно време, което може да се посвети на по-нататъчно разкриване на индивидуалността. 6. Пенсионно осигуряване. 725-10-814,3 Тази държава е изпълнена с решимост да замени унизителния тип благотворителност, запазвайки човешкото достоинство с държавни застрахователни гаранции за осигуряване на старостта. Държавата осигурява всяко дете с образование, всеки човек с работа, затова тя е способна да осъществява успешно такава програма за застраховане за защита на немощните и остарелите. 725-10-814,4 Тук всеки трябва да остави платената работа на възраст 65 години, освен в случаите, когато упълномощеният по въпросите на труда от дадения щат дава разрешение да остане на работа до 70 годишна възраст. Този възрастов предел не се отнася до държавните деятели и философи. Сакатите и хроничните инвалиди могат да излязат в пенсия във всяка възраст и по решение на съда, утвърдено от упълномощените по въпросите на пенсиите в регионалното управление. 725-10-814,5 Средствата за изплащане на пенсиите за старост постъпват от 4 източника. 725-10-814,6-1 Всеки месец федералното правителство реквизира за тази цел по една еднодневна надница, а в тази страна работят всички. 725-10-814,7-2 Наследства. Много богати граждани оставят средства за тази цел. 725-6-6-814,8-3 Наследствата, постъпващи от принудителния труд в този фонд, се предават всички излишъци, отнасящи се към самоосигуряването и изплащането на пенсионните вноски от тези, които изпълняват принудителна работа. 725-6-7-814,9-4 Доходи от експлоатацията на природните ресурси. Всички природни богатства на континента се смятат за обществена доверителна собственост, намираща се в разпореждането на федералното правителство, а доходът от тези ресурси отива за осъществяване на социалните програми, такива като предотвратяване на заболяванията, обучение на високонадарени личности и разходи за образованието за перспективни индивиди в училищата за държавно управление. Половината от тези доходи се насочва към пенсионния фонд. 725-10-814,10 Макар че държавните и регионални застрахователни фондове предлагат много видове застраховки, с пенсиите по старост се разпорежда само федералното правителство, действайки чрез 10 регионални отделения. 725-10-814,11 От много години тук честно се разпореждат правителствени фондове. Ако не се смятат държавната измяна и преднамереното убийство, най-суровите присъди се произнасят от съдилищата за предателство на общественото доверие. По-настоящем за обществена и политическа измяна се смятат най-отвратителните от престъпленията. 7. Облагане с данъци. 725-10-815,1 Дейността на федералното правителство има патерналистки характер само в разпореждането с пенсиите по старост. А също така и в поощряване на талантите и творческата самобитност. Малко повече внимание отделят частните лица на правителството на щатите, докато местните правителства имат много по-патерналистки или социалистически характер. Градът, или една от неговите структурни единици, се занимава с такива въпроси като здраве, санитария, строителни норми, благоустройство, водоснабдяване, осветление, отопление, организация на свободното време, музика и комуникации. 725-10-815,2 Във всяко производство се отделя голямо внимание на здравето. Някои аспекти на благосъстоянието се смятат за прерогатив на промишлеността и обществото, но проблемите на индивидуалното и семейно здраве са частен въпрос.
правителството предполага все по-малка намеса в медицината, точно както и в останалите изцяло частни въпроси. 7273815,3 градовете нямат права за облагане с данъци и не могат да правят дългове. Те получават от хазната на щата помощи за всеки човек и са длъжни да допълват тези доходи от постъпленията от намиращите се в обществено владение предприятия, а също така и за сметка на лицензирането на различните видове търговска дейност. 7274815,4 скоростните средства за придвижване, позволяващи значително да се разширят градските граници, се намират под контрола на общинските власти. Пожарните команди използват противопожарни и застрахователни фондове и всички постройки, както в градовете, така и в селските местности, са огнеопорни от вече 75 години. 7275815,5 Тук няма пазители на реда, набираеми от общинските власти, полицейските сили се издържат от правителствата на щатите. Полицията се набира почти изключително измежду неженените мъже на възраст от 25 до 50 години. Повечето щати вземат доста голям налог за бездетност, който се връща на всички мъже, постъпили на служба в полицията. В обикновен щат полицейските сили съставляват по-настоящем само 1/10 от своя брой преди 50 години. 7276815,6 Системите за налогообразуване на всеки 100 относително свободни и суверенни щата приличат малко една на друга, тъй като икономическите и други условия поразително се отличават в различните части на континента. Във всеки щат съществуват 10 основни конституционни положения, които могат да се изменят само със съгласието на Федералния върховен съд, и един от тези членове забранява да се облага с повече от 1% данък, който и да е вид собственост, в течение на която и да е една година, при което жилищните участъци, както в градовете, така и в селските местности, изцяло се освобождават от облагане с данък. 7277815,7 Федералното правителство не може да има дълг, а за да могат щатите да вземат назаем, е необходимо за това да бъдат подадени 1/4 от гласовете при референдум, освен в тези случаи, когато парите са нужни за военни цели. Предвид това, че Федералното правителство не може да взема заем в случай на война. Националният съвет за безопасност, в зависимост от необходимостта, е упълномощен да определя за щатите размера на паричните вноски, както и материалните ресурси. Но никакъв дълг не може да се погасява по-дълго от 25 години. 7278815,8 Доходите, отиващи за издръжка на Федералното правителство, постъпват от следните 5 източника. 7279815,9,1 Данък върху вноса. Всички вносни стоки преминават през тарифиране за поддържане нивото на живот на този континент, значително по-високо, отколкото след която и да е друга нация на планетата. Тези тарифи се установяват от Висшия производствен съд, след като двете палати на промишления конгрес ратифицират препоръките на главата на икономическия отдел, който се назначава на този пост със съвместно решение на тези два законодателни органа. Горната промишлена палата се избира от труда, а долната – от капитала. 7271816,12 Авторски отчисления. Федералното правителство поощрява изобретателството и оригиналните разработки в 10 регионални лаборатории, помагащи за развитието на талантите на всички видове, художници, писатели и учени, и защитава техните патенти. В замяна правителството взема половината от дохода, получен от реализацията на всякакви изобретения и творения, независимо дали се отнасят към техниката, книгите, изкуството, растенията или животните. 7271116,23 Данък наследство. Федералното правителство взема прогресивен налог върху наследството, който се колебае от 1 до 50% в зависимост от размера на състоянието, както и от други фактори. 7271218,16,34 Военно оборудване. Правителството получава голям доход, отдавайки под аренда армейското и военно-морско оборудване за търговски цели и развлечения. 7271318,45 Природни ресурси. Когато за постигането на специалните цели, определени от Федералната конституция, не се изисква целият обем доходи от природните ресурси, излишните постъпления се изпращат в държавната хазна. 7271418,5 С изключение на военните фондове, размерът на които се установява от Националния съвет на отбраната, сумите, отпуснати от федералния бюджет, се отделят от горната законодателна палата, одобряват се от долната палата, утвърждават се от президента и получават юридическа сила в Федералната бюджетна комисия, състояща се от 100 човека. Членовете на тази комисия се назначават от губернаторите на щатите и се избират от техните законодателни органи за 24 годишен срок, при което 1/4 се преизбира на всеки 6 години. Веднъж на всеки 6 години този орган, с мнозинство от 3/4 гласа, избира от своите редове председател, който става директор-разпоредител на Федералната хазна. 8. Специалните колежи.
7281 816,6 в допълнение към основната програма за задължително образование, обхващаща възрастови групи от 5 до 18 години, съществуват и други видове специални учебни заведения. 7282 816,71 училища по държавно управление. Съществуват три класа такива училища – федерални, регионални и училища на щатите. Държавните длъжности са разделени на 4 групи. Първата група държавни постове се отнася основно към федералната администрация и всички длъжностни лица, влизащи в тази група, са длъжни да завършат както регионално, така и федерално училище за държавно управление. Във втората група гражданите имат право да се занимават с политически, изборни или неизборни длъжности при завършването на едно от 10-те регионални училища за държавно управление. Подобни постове са свързани с изпълнението на задълженията в състава на регионалните администрации и управление на щатите. Третата група включва изпълнение на задълженията на ниво щати и от такива чиновници се изисква само представяне на дипломите от училището за държавно управление на ниво щата. От членовете на четвъртата и последна група длъжностни лица не се изисква диплома. За държавен служащ, защото на такива длъжности можеш да бъдеш само назначен. Тук се отнасят второстепенните задължения, асистентски, секретарски и технически, изпълнявани от професионално подготвените правителствени служащи. 7283 816,8 съдиите на нише стоящите съдилища и съдилищата на щата имат научни степени, присвоявани от училищата за държавно управление на нивото на щата. Съдиите на тези съдилища, в компетенцията на които се намира решението на социалните образователни и производствени въпроси, получават научна степен в регионалните училища. Членовете на Федералния върховен съд са длъжни да имат научни степени, получени във всичките три вида училища за държавно управление. 7284 817,12 училища по философия. Тези училища съществуват при храмовете по философия и в голяма или малка степен са свързани с религията като обществена дейност. 7285 817,23 институти по наука. Тези технически училища са свързани повече с производството, отколкото с системата на образование, и се подразделят на 15 категории. 7286 817,34 училища за професионална подготовка. Тези специални организации готвят научни работници за 12 различни професии. 7287 817,45 армейски и военноморски училища. В близост до държавната столица и в 25-те брегови армейски центрове са разположени организации, призвани да осъществяват военната подготовка на доброволци на възраст от 18 до 30 години. За постъпване в тези училища на лицата, по-млади от 25 години, се изисква родителско съгласие. 9. Система за всеобщо избирателно право. 7291 817,5 Макар че кандидати за всеки държавен пост могат да бъдат само випускници на училища за държавно управление на ниво щата, региона и федерацията, преди около 50 години прогресивните лидери на тази нация откриха сериозни пропуски в системата за всеобщо избирателно право и взеха конституционните мерки, необходими за изменение на структурата на гласуване, която се характеризира със следните особености. 7292 817,61 Всеки мъж и всяка жена на възраст 20 години и повече имат един глас. При достигане на тази възраст всички граждани са длъжни да станат членове на две групи избиратели. В първата те влизат в съответствие със своята икономическа функция, производствена, професионална, сълскостопанска или търговска, членове на втората група те стават в зависимост от своите политически, философски и социални наклонности. По такъв начин всички работещи принадлежат към една от икономическите групи избиратели и тези съюзи, както и на икономическите асоциации, се регулират до голяма степен така, както и централното правителство с неговите три раздела на властта. Членството в тези групи не може да бъде изменяно в течение на 12 години. 7293 817,72 След издигането на губернаторите на щатите или ръководителите на регионалната администрация и получаването на мандата на Висшия регионален съвет тези индивиди, които са донесли голяма полза на обществото и демонстрирали необикновена мъдрост на държавна служба, могат да получат допълнителен брой гласове, които се присъждат непочесто отведнъж на 5 години и не могат да превишават 9 избирателни гласа. Максималният брой гласове на избиратели е 10. Така се признават заслугите на учени, изобретатели, учители, философи и духовни лидери, които също получават допълнителна политическа власт. Тези прогресивни граждански привилегии се присъждат на висшите съвети на щата и региона, подобно на това, както от специалните колежи се присъждат научни степени, и заедно с другите звания такива граждани с гордост включват тези символи на гражданско признание в списъка на своите лични постижения. 7294 817,83 Всички индивиди, осъдени на принудителен труд в
Мините, а също така и всички държавни служащи, съществуващи от обложени с данък средства, се лишават от право на глас за съответния срок. Това не засяга възрастните хора, които от 65 години могат да бъдат в пенсия. 7295 817,94. Съществуват 5 категории избирателно право в зависимост от средногодишния обем данъци, изплатени за последните 5 години. Големите данъкоплатци получават правото да използват допълнителни гласове, до 5 включително. Такава привилегия е независима от другите, но никой и при никакви обстоятелства не може да подава повече от 10 гласа. 7296 818,15. С приемането на дадената система за избирателно право, териториалната система на гласуване беше отменена в полза на икономическата или функционална система. Понастоящем всички граждани, независимо от своето местожителство, гласуват като членове на производствени, обществени или професионални групи. Така контингентът от неговите избиратели се състои от солидни, единни и разумно съставени групи, избиращи на отговорни държавни постове само най-добрите свои членове. В тази система за функционално или групово избирателно право има само едно изключение. Изборите за президент се провеждат на всеки 6 години чрез общонационално гласуване, при което всеки гражданин притежава само един глас. 7297 818,2. Така, с изключение на изборите за президент, избирателното право се осъществява от икономически, професионални, интелектуални и социални групи граждани. Идеалната държава е органична и всяка свободна и разумна група граждани представлява жизнено важен и функциониращ орган в пределите на по-големия държавен организъм. 7298 818,3. Училищата за държавно управление имат правото да заведат в съда на щата съдебно дело, насочено към лишаването от избирателно право на всеки умствено изостанал, незает, безличен или престъпен индивид. Тези хора разбират, че ако 50% от нацията са непълноценни или дефектни хора, притежаващи право на глас, то такъв народ е обречен. Те предполагат, че доминирането на посредствеността влече след себе си крах на всяка държава. Гласуването е задължително и големи глоби се налагат на тези, които се въздържат от гласуване. 10. Борба с престъпността. 7.2.1.0.1.818,4. Използваните от тези народи методи за борба с престъпността, психическите заболявания и дегенеративността, макар да са в някои отношения привлекателни, в останалото ще бъдат несъмнено шокиращи за повечето урантийци. Обикновените престъпници и дегенеративни субекти се разпределят по полов признак в различни селскостопански колонии, където произвеждат повече, отколкото потребяват. По-опасните рецидивисти и неизлечимите душевноболни се осъждат на смърт в газови камери. Не само убийството, но и много други престъпления, включително предателство на държавните интереси, се осъжда на смърт и наказанието е неизбежно и неотложно. 7.2.1.0.2.818,5. Тези хора преминават от негативна към позитивна ера в правото. Неотдавна те даже направиха опит за превенция на престъпленията за сметка на пожизнено затваряне в затворническите колонии на тези, които се смятат за потенциални убийци и опасни престъпници. Ако такива осъдени в последствие докажат, че са станали по нормални хора, те могат да бъдат или освободени условно, или администрирани. Нивото на убийствата на този континент съставлява само 1% от същия показател за другите нации. 7.2.1.0.3.818,6. Преди повече от 100 години започнаха да се предприемат мерки, насочени към предотвратяване размножаването на престъпниците и дефектните субекти, което вече даде обнадеждаващи резултати. Тук няма затвори или болници за лишените от ум. Като една от причините служи фактът, че те са само около 10% от броя на съответните групи на урантия. 11. Военна подготовка. 7.2.1.1.1.818,7. Президентът на Националния съвет на отбраната може да присвоява на випускниците на федералните военни училища звание «Стражи на цивилизацията» в един от 7-те чина, в съответствие със способностите и подготовката. Самият съвет се състои от 25 члена, назначавани от висшите родителски, образователни и производствени съдии и утвърждавани от Федералния върховен съд. Възглавява го по длъжност началникът на главния щаб. Членовете на съвета членуват в него до достигане на 70 години. 7.2.1.1.2.819,1. 4-годишните курсове на обучение за тези млади офицери неизменно са свързани с овладяването на някакъв занаят или професия. Военната подготовка никога не се отдава без производствено, научно или професионално обучение. За 4 години слушателите в такива училища усвояват половината от учебната програма на всяко специално учебно заведение, където обучението също продължава 4 години. Така се предотвратява формирането на класа професионални военни благодарение на това, че по-големият брой мъже получават възможност да осигурят себе си и едновременно да усвоят първата част от програмата за техническо или професионално образование. 7.2.1.1.3.819,2. В
мирно време военната служба е изключително доброволно дело. Продължителността за всеки вид служба е 4 години, в течение на които всеки мъж, освен овладяване на военната наука, получава един от видовете специално образование. Музикалната подготовка е едно от основните занятия в централните военни училища и 25 тренировъчни лагера, разположени по периферията на континента. В периодите на промишлен спад многото хиляди безработни автоматически се използват за поддържане на отбранителната способност на континента на сушата, морето и във въздуха. 72.1.1.4.819.3 Макар че тези хора притежават мощни въоръжени сили за защита от нахлуване от окружаващите ги враждебни народи, за тяхна чест може да се отбележи, че вече повече от 100 години тези военни средства не се използват за агресивни цели. Тази нация стана до толкова цивилизована, че е способна енергично да защитава себе си без опасност да се поддаде на изкушението да използва своето могъщество за агресия. От времето на установяване на единна континентална държава тук не е имало граждански войни, но за последните два века на тези хора 9 пъти им се наложи да водят ожесточена отбранителна война, при което в 3 случая, против могъщите конфедерации на световните държави. Макар че тази нация поддържа достатъчна отбранителна способност за отразяване на нападенията на враждебно настроените съседи, тя отделя много повече внимание на подготовката на държавни деятели, учени и философи.